скъпи приятели, госпожи и господа, 25 години от ария към ария, четвърт век в Българския университет има шанса, благодарение на Райна Кавайванска, да се превърне в част от голямата музикална академия на света. Благодаря ви, госпожо Кавайванска. Питам малко риторично, как да постигам? Аз не знам. Наистина не знам. И когато не ми достига чисто знание, обикновено прибягвам до метафора. Ще пробвам с една метафора за мълчанието. Тя, разбира се, родее и с другата метафора за големия глас. Ако не сте гледали, знам, че повечето сигурно вече сте го гледали, гледайте документалния филм Кавайванска, сезон 21 век. Там има една сцена, запис, може би от 2004 година, когато тя изпълнява за последен път Тоска. Доколкото спомням в Кралската опера в Мадрид. И там тя пее ария, разбира се, разкъртва тавана, сваля небесата, забюлява, може би, мадридската луна и все такива видения. Разбира се, аз не бях там и си го представям всичко това, че е ставало. И когато всъщност достигна връхната точка, Райна Кавайванска рухна на сцената. Кратка тишина, след което, разбира се, залата гръмна. Нека да гръмне още веднъж, нищо, че не гръмна. И тогава всъщност ме въртелита един много такъв ненадеян въпрос. Какво прави гениалният глас, когато не звучи? Защото виждах как Райна Кавайванска диша на хода на сцената, почива си, може би изпитва страхотно облегчение, че това небесно усилие най-накрая е приключило. Не знам какво всъщност. И си казах, че мълчанието на гениалния глас има също толкова голямо значение, колкото когато е звучало преди малко. Разбира се, то няма никакво значение, ако преди това не е звучало по този начин. И 25 години Райна Кавайванска ми учи как гласът, големият глас, може едновременно да мълчи, да не звучи толкова интензивно, но всъщност да се умножава през много други гласове. Да прави от това привидно мълчание една несвършваща ария, която е пред тези нейни прекрасни ученици. 25 години. Благодаря ви още веднъж. Към следващата